Здравейте хора, аз съм Ender Darkman и добре дошли в следващия епизод на Super City как да създадете. В днешния епизод ще ви покажа как да създадете малките титани хора. Нека да започваме. Първо започваме с Робин. Ще има още 4 героя след това. Нека направо да започваме, да не губим повече време. Така, Hairstyle. Headwear A. Headwear B. Head. Само едно предупреждение да ви кажа. Може да направите лицето или главата както пожелаете. Не е задължително, но за другото е задължително, както ви показвам. Нека да продължаваме. Body. Shirt. Accessory A. Accessory B. Right shoulder. Sleeve. Right forearm. Sleeve. Right hand. Glove. Hips. Pattern. Така. Right thing. Така, right thing. Shorts. Доста работа съм наслагал по Робин хора, но да. Right shin. И footwear. И това е Робин хора. Нека да продължаваме с следващия герой. Веднага след паузата. Така. Следващия герой е Starfire хора. Нека да започваме и с нея. Така, hairstyle. Accessory A. Head. Oops. Оп. Body. Shirt. Accessory A. Right shoulder. Right forearm. Sleeve. Така, right hand. Hips. Pattern. Right thing. Right shin. И footwear хора. Това е Starfire. Продължаваме с следващия герой след паузата. Така хора. Ето го и следващия герой. Raven. Нека да започваме. Hairstyle. Тук имаме и extension. Headwear A и Headwear B няма. По-скоро A и B няма. Нека пак, май че избързах. Hairstyle. Extension. Head. Момент. Защо? Добре, няма значение. Така. Body. Shirt. Accessory A. Accessory B. Right shoulder. Sleeve.
Right forearm. Sleeve. Right hand. Glove. Hips. Pattern. Right thing. Right shin. И footwear. Добре хора, това беше Raven. Отиваме към следващия игра веднага след паузата. Така, ето го и следващия герой хора, Киборг. Нека да започваме. Hairstyle. Accessory A. Accessory B. Head. Пак казвам хора, лицата или главите може да ги направите както си искате, но другото, което го показвам, е задължително да е както го показвам. Така, има и Beard. Body. Shirt. Accessory A. Accessory B. Right shoulder. Sleeve. Right forearm. Right hand. Като цяло повечето е метален. Hips. Right thing. И right shoulder. И това е от Киборг хора. И отиваме към последния герой, веднага след паузата. И последния герой хора е зверчето. Нека да започваме. Hairstyle. Head. Опс. Body. Shirt. Accessory A. Right shoulder. Sleeve. Right forearm. Sleeve. Чакайте, right forearm, да не бърза много. Sleeve. Right hand. Hips. Right thing. Right shin. И footwear. И да хора, това ще бъде всичко за този епизод на Super City. Как да създадете, това беше един по-специален епизод. Надявам се епизод да ви е харесал. Ако е така, отред по един палец нагоре. Абонирайте се за канала с камбана, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте и споделите в социалните мрежи, така помагате много на мен и канала ми. И ще видим с вас до следващото видео. Чао, чао!